до някъде успешен, предизвика това всички привърженици, които са влезли на стадиона, да бъдат извадени, но все пак двубоят започва и финала на Копа Америка 2024 е в ход. Топката е за Аржентина. 0 срещу Панама. Всъщност по-резултатните, по-интересните завършиха с минимални победи на тима воден от Нестор Лоренсо, който сега атакува Луис Диас с удар, спасен от Емилиано Мартинес. Луис Диас считан за голямата звезда на Колумбия, но човека, който открадна шоуто, е вече 33 годишния Хамес Родригес, футболист на бразилския Сао Пауло, футболист, който през 2014 на терените в Бразилия направи страхотно име, негов гол бе избран. От тук в националния отбор възвърна формата и той тук си има... Виждаме и защо Джон Кордоба играе като титуляр, но може да продължиш с твоите думи. После ще говорим и за нападателя на Интересно, че не дига засада тук нищо и Мартинес е изправил. Или изправил, или той може... Защото има една асистенция само. Трябва да подаде 6 пъти за гол в този финал. Това към момента изглежда почти невъзможно. Чудесна атака отново на колумбийците. Сантьяго Ариас с остро центриране. Там успява да се справи Лисандро. Ставили се тим от зона Конкакаф, който участва на турнира. Сега Лионел Меси с топката. Връщат се все по-назад, за да помага за изграждането на тези атаки. Нещо, което можем да видим и разберем само статистиката. Сега обаче се опита да завърши атаката Лео Меси. Рикошет и топка завършила в ръцете на Камило Варгас. Един срещу друг днес имаме футболисти, които създават най-много шансове за своите отбори, но и футболисти, които са втори и трети по участие в удари в турнира, изоставайки само от Саломон Рондон от Венецуела. 3-3-3. Но много свободната зона много по-свободната позиция на Хамес Родригес не ни дава право да правим каквито и да е заключение поне на този момент. Джеферсон Лерма, изстрел от далечна дистанция. Страхотно изпълнение на Джеферсон Лерма, който потърси още едно попадение, след като класира Колумбия на този финал след гола си с глава срещу Уругвай. Сега Джеферсон Лерма с изключително силен шут. 3 гола за него с националната фланелка. Това може да му бъде четвито за Ди Мария. Може би поставени в тази лява зона на атаката на Аржентина, за да тормози малко повече Сантьяго Ариас. Този пас с пета бе чудесна идея. Все пак топката стига до Лионел Меси. На Лионел Меси и на Алби Селесте, защото капитана на Аржентина пострада в това единоборство. Никакъв шанс тук от страна на Давинсон Санчес с своя шпагат. Той бе някъде около Петриче, докато Меси се намираше в София. Тук, ако можем да направим така нещо иронично. Той просто той след това е паднал върху глезена на Лионел Меси. И топка беше излезнала вече. Но не е искал да го удари. Категорично тук нямаше умисъл в тези действия. Той е паднал върху глезена, виж. Но точно глезена на Меси да пострада е нещо. Ли не всички искам да видим Лионел Меси винаги на терен. Един Лионел, един Кристиано Роналдо, един Неймар. Имена, които може да се каже. Сега ние си спомнявам няколко имена, защото сега да има и 20-25 минути почивка заради шоуто на Шакирата. Само това е. При тях е само бизнес. Обещаха, че няма да бъде повече от 20 минути. Да се съобразяваме с тях, за съжаление. Аз много пъти съм негодувал от някои съдийски решения, но в крайна сметка, когато човек отвори книгата и прочете правилата на FIFA за провеждането на футболните срещи, които се променят пък и постоянно, може да разбере защо нещо се отсъжда или не се отсъжда. Тук удар на Таляфико с глава. Между другото, един от футболистите на Аржентина. Матча финала не си играе, си печели. Така е. В момента. Така е. Натам вървим, така че правим много кратка пауза, уважаеми зрители, след което се завръщаме и с шоуто на почивката на Копа Америка. След когато централен защитник е паднал върху неговия глезен и за нашия късмет той е на терена пак. Депо, Енцо Фернандес и Алексис Макалистър и в атака Хулиан Алварес и капитана Лионел Меси. За Колумбия Камило Варгас на вратата, Сантьяго Ариас, Давинсон Санчес, Карлос Куеста, Илан Мухика
4 бранители. Шанс обаче сега за Колумбия и много хубав удар. Но покрай вратата на Сантьяго Ариас, Ричард Риос, Джефърсон Лерма и Джон Ариас в полузащита. Луис Диас, Хамес Родригес, капитан на отбора, и Джон Кордоба действа в атака. Именно Кордоба, писано официално, че трябва да е всяко едно време на штрек, но подготовката естествено не можеше да включи такива неочаквани събития. Шанс обаче сега за Аржентина. Страхотна възможност. Алексис Макалистър успя да добута топката до Анхел. Мисля, че Макалистър беше тук за двойно подаване. И от тук можеше, но от тук добра намесва на... Мисля на... защита. Когато е в атака, той си прави... Страхотно отклонена топка, удар с глава, след това от много чиста позиция. Не успя Давинсон Санчес да насочи до вратата на Дибо Мартинес. Докато стража на Аржентина посочваше кой къде трябва да се позиционира. Виждайки може би един или двама свободни състезатели. Чудесно центриране към далечната. По-различен формат. Но от 1993 година имаме поне по 12 участващи отбора, с изключение на предишното издание, което Аржентина спечели. Сега удар на Макалистър, който поне по претенциите на аржентинските футболисти е срещнал ръката на футболист на Колумбия. Ще видим след това Меси с хубав пас. Монтиел центрира остро, но Давинсон сам. Аржентина демонстрира лицето на световен шампион. Аржентина демонстрира лицето на тим, който финалите, но два случая колумбийците бележат по 11 гола и двата случая стигат до финала. 1975 загуба от Перу, 2001 победа срещу Мексико и единствената титла на Колумбия, което, честно казвам, веднъж да е триумфирал в богатата история. Нови проблеми за Лионел Меси. Може би за това не виждаме най-блестящото представяне от страна на капитана на Аржентина, защото сериозно пострада неговия глезен през първото по време. Сега Меси се подхлъзна. Се обърна глезената. И тук още една сериозна критика. Настъпи така леко, нали на криво. По Америка с 16 отбора. Сега гледаме второто. Тогава Аржентина достигна до финала срещу Чили, но за втора поредна година чилийците успяха да спечелят. Тогава се проведе специално издание за 100 години Копа Америка. Странно. За домакин бе избран тима бе избрана страната на Съединените американски щати. Меси започна с пропусната дуспа в финалната среща. Преди това аржентинците се справиха с лекота срещу САЩ. А Колумбия в Копа Америка беше с 4 поравно с Хавиер Масчерано. Тази надпревара. Лаутаро, колкото и добре да се представя, най-добрият футболист в серия А, най-резултатният футболист в серия А, най-резултатният футболист в Копа Америка, абсолютен лидер на Интер. Няма все още да го видим в действие. Вместо това виждаме футболист на Фиорентина, като Николас Гонсалес, но тези сълзи казват всичко. Сърце раздирателно. Само това липсваше в този финал, за да бъде в съвременния футбол какво може да видите и как ще бъде тълкувана дадена ситуация. Правилата се, нали, едни, но... Страхотна възможност сега за отбора на Аржентина! Гол! Не, няма да има попадение. И аз се изненадах от това, че колумбийските футболисти спряха да играят. Топката бе пратена във вратата от човека, заменил Лионел Меси, Николас Гонсалес. Но резултата остава 0-0. Вдигнат е флага за засада още тук при това подаване. Е очевидна засадата. В Айнтрахт Франкфурт и после във Вердер Бремен. Но просто не успя да пробие. Имаш голяма новела там. Взимаш го, не взимаш го. Хубаво центриране към далечната града. Отклонена топка! О, тя мина на сантиметри от гредата. Това можеше дори да бъде попадение за Аржентина. Изключително активен, изключително полезен в атака Николас Гонсалес. Охо. Това се изглеждаше като пас от... Точно така като пас, да. Втора минута изтече. Анхел Ди Мария ще центрира.
Подаване отклонено от Кути Ромеро и удара го има, но е много неточен. И отново Нико Гонсалес. Може ли накрая това да се окаже героя за Аржентина? Ама можеше. Ама... Ето. Ще гледаме продължение минимум. Тъжното е, че Лионел Меси няма да участва в тях. Контузи се лидера и капитан на Аржентина. Състава на Нестор Лоренсо. Точно така. Аржентинците преминаха през много доспи. Вече. Пас за Депол, шанс за Аржентина! Не! Няма да има гол, спасяване на Камило Варгас. Да, говорим за Емилиано Мартинес, но и под рамката на вратата на Колумбия има един страхотен страж, макар и не толкова познат на хората, следящи предимно европейски футбол. 35-годишният вратар на мексиканския Атлас. Много опит с дуспите има Дибо Мартинес. Rất kỹ thuật. Cơ hội cho Colombia. Xâm nhập vòng cấm. Không được. Một pha đánh chặn rất tốt. Cơ hội đối mặt. Lưới của Colombia đã rung lên. Như chúng tôi đã phân tích, Colombia đẩy ra đội hình và đó là cơ hội phản công cho Argentina. Tác giả bàn thắng không phải khác chính là cây bàn Lautaro Martinez. Bàn thắng thứ 5 của anh tại Copa năm nay. Lautaro là cầu thủ rất hay vào sân đứng dự bị và ghi những bàn thắng quan trọng. Lúc này Lautaro gần như chắc chắn trở thành vua phá lưới tại giải năm nay. Và hơn thế nữa, đó là bàn thắng rất quan trọng. Pha ghi bàn đầu tiên trong trận đấu. Messi như hồi sinh sau bàn thắng của đàn em Lautaro Martinez. Một pha đánh chặn rất hay. Paredes và De Paul để tóc rất giống nhau. Một thoáng sơ suất của hậu vệ Colombia và họ đã phải trả giá. Đường chuyền chớp nhoáng, Lautaro lẻn xuống và đã không bỏ lỡ ở tình huống đối mặt. Cú đá cự ly rất gần, mặc dù gần người nhưng Vargas đã không kịp phản xạ. Vậy là 1-0 cho cao thủ Argentina. Rõ ràng là Martinez rất biết cách kéo dài thời gian một cách hợp lý. Và như vậy là trọng tài đã nổi tiếng và mãn cuộc. Họ đã vượt lên. Cách đây vài giờ đồng hồ, Tây Ban Nha lần thứ 4 vô địch Euro vượt lên trên Đức. Argentina hôm nay cũng có lần thứ 16 chính thức vượt lên trên Uruguay. Hai trận chung kết đều rất đáng nhớ, cách nhau vài giờ đồng hồ. Lautaro Martinez là tác giả bàn thắng duy nhất, pha ghi bàn thứ 5 của anh trong giải đấu. Anh là vua phá lưới và điều quan trọng là ghi những bàn thắng rất quyết định, giúp cho Argentina lần thứ 16 vô địch Copa. Argentina có một giải đấu không phải là xuất sắc và áp đảo, nhưng họ vẫn có đẳng cấp của